Zezo, to za boj toks. A treba lagam. Ajde, bre, detence. Aj, aš iskreno da gledam neska filma, ma. Što tu trebaše da si odpraznovam 6 godišnjinata. Sa sedim keks. Sus? Keks s pudra zahar. И удари го! Дори не гледаш към него, мале, че си просто убивам го. Това беше, не издържам, вече нервичките ми ще се самоубия Асе. с малко. Майка ти. Отиди направо! Като неква муха си, бе, пич. Бати ни кадърника. Бате, отиди, спутни! Та са бурети на. Знаеш какво? Не ми се играе. Ей, това исках да го чуя много време. Не издържам, просто бате, мойте как? Пусти! Е, с тази четири кампична задна червена линия. Е, майка ти! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да гледате колела срещу тирчета. За да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Давай, момче! Разкарай този среден пръст от тук, ей! Ела, тук са ще блъсна! Те вече идват зад нас, само да ти Не, кажа. бе, изи. Човек! Не, изи, не бе, Бързо путай. нагоре! Не, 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 путай. не, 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 Боже мой, паднах на пътя! Не, не пътя. Не, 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 край, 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 край. Човек, аз го загазих. Много сериозно го загазих. Колелото е при мене. Спокойно. Може ли да те попитам как можеш да паднеш от само себе си? Ами, ей така с умения. Уууу, това беше на косъм. Тук, бо. Чакай, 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 добре. Успях да се кача, измамих го. Yes, взех си колелото с богом крадец. Това беше много напрегнато начало. Монстър, как се справяш ти? Не бива. Добре, прекрасни новини. Аз слизам от сам. Ти Благодаря, малко им е привлечи става. Вниманието. Олеле. Ето сега идваме към, може би, една от най-трудните части. Проблем крадеца е зад мен. Това е съвсем излишно. Това ще бъде и в теб. Сам. Излишно. Не, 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 не. Няма да бъдеш в мен. Стоиш далеч. Аз ще мина ето от сам. Ооо! Крадеца идва! Мале! Не знам как се разминах от тук. Можех да се ударя в някое дърво. Така. Зад мен е... Бързо ти извичи, ще вземе колелото. Идвам. Мале, този е бързо, паднал! Бързо, бързо, бързо! Ух, аз се измъкнах! Така! Пази се го, удариха! Пази го него, пази го него отзад! Не се разбрахте. Монстър си взе колелото, прекрасно. Сега е време малко да ви базикам. Ето така. Той се мушна по уличката. Сега набираме скорост и вече сме близо до финиша. Да, ще е, успеем ли? Ти не можеш. Оле-ле. Това може и да заболи. Тук съм къщичка, не можеш да влезеш. Какво ме дебнеш? Не! Човек, не мога да повярвам как ме прецакам! Не, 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 качи се! Бачкай го, колелото, колелото, стой, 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 колелото, отивай на паркинга. Отивам за монстра. Човек, ти блъсна светофар и аз паднах. Това не е честно, монстър е всичко в твоите ръце. Така, той се разкара най-накрая. Мога да си измъкна вече. Няма да ме убиеш така, съжалявам, ама... Ще избягам. 0,23 мили меделят от тази невероятна победа. Колко време? За толкова сблъсъци и чудеси. Така, имаме минута и 30. Монстъра не вижда времето. Той е малко сляп. Така. Не, не, сляп си играта е предсак. Мога ли да стигна? Мога ли да стигна? Не, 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 кой е по-бърз? Лелей! Удари му отзад! И... Yes! Не. Минах го! Давай. Не знаех, че минаваш от сам. Добре. Мале, не мога да спра! Монстърът излетя. Аз ще изчакам крадеца. Не. Можем ли да го убием? Не. Я да видим. Ей, той си измъкна планинска коза такава. Случайно да бутна турбото? Ами бутнал съм го, да. О, добре, браво, удари и крадеца! Идвам! Въй, те паднаха долу.
Еха, а къде са колелата? Давай, ходи, ходи, ходи. Пази колелото, пази колелото на трубо. Аз не знам къде му е колелото. Горе. Не му давай да се качва. Е, горе, не, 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 не. Бързо горе, преследвай крадеца. Газ зад крадеца. Се погледни назад. А, и турбо идва. А крадеца, какво си мисли, че ще успее да заобиколи така ли? Окей. Okay. Да. Нека дръж турбо, сега ще го убия. Дръж турбо, дръж турбо. Не, не, тук, виж, виж сега откъде ще мисля. Чакай, чакай, чакай. Човек, те идват от двете страни! Коя страна да пазя? Защо не се върна да държиш турбото, бе, човек? Ох, давай сега да спечелим пак и моля ти се, играй по-добре. Абе, как дойдоха толкова бързо, човек? Ще умрем, ще умрем! Трябва да се кача някъде. Въй, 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 въй. Никъде не се качих. Много лошо. Те обаче се забиха един в друг. Така, бързо. Усещам, че е плътно зад мен. Добре. Малко май успях да ви метна. Сега ще мина отсам. Малко офроуд. И до нови срещи. Аз се за... Човек, не! Героя ми си легна. Ох, бързо, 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 бързо. Не, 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 не се опитвай да ме докоснеш. Не се опитвай да ме докоснеш. Мога ли да изкача това? О, аз съм господ. От тук скачам. Оп. Ще мина по същия път, по който крадеца мина. За да те накарам да заобиколиш малко повече. Монстъра, какво направи? Ми, върти го тук малко. На какво го въртиш, бе? Въртиш ти. Ау. Странно. Мале, някой свири зад мен. Въй, въй, въй. Айде да скачаш, какво ще кажеш? Не, ти се отказа. Така ли? Чек, това колело е много... Монстъра падна. Е така, от тук... От там... Опа. Откъде мога да мина сега? Малко съм в задънена улица. Окей. Дайте ще го мислим в движение. Скачам. Беше накосан да ме засече. Трябва да оцелея тук, защото това е може би една от най-трудните части. Минах през паркинга, сега се мушкам по малките улички и ще успея да го забавя. Чудесно. Колко време остава? Не, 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 това не трябваше да се случва. Въй, добре, че не тръгна след мен. Браво, монстъре. Привлече добре вниманието им. Сега се тук набирам. И... Крадеца дава назад. За да се опитам да е монстъра! Така, едно в едно с турбо! Заобиколих го! Останах сам! И сам войнат е войн! Давай! Давай! Леле! Двама на един човек! Кербове! Не, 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 не! Ще заобикалам! Ще заобикалам! Няма откъде да мине иначе! Чакай, тук има парапет! Вай! Къде се дявах? Какво направи? Добре, обръщай! А, браво! Така, така, давай, давай, давай колело! Моля ти се, сам съм! Няма, Джек, няма да успят, няма откъде да заобиколят, и аз няма път от там, някъде не, през тревата, нивите. По тревата. Добре, давай, давай, тирче! Вячка, напред, давай, можеш. Така, браво. Оп. Браво. Къй губе. Не, човек няма откъде да се разми на помощ! Обръщи, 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 защо, защо, обръщи я така. Браво. Няма обръщи. Не. Хайде, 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 хайде. Йес, йес! Ох, монстъре, давай ние да ги убием и да знаем, че победата ни е в кърпа вързана, без да се притесняваме. Крадеца идва зад мен. Може би ще мине някъде отстрани. Давай, монстърче, гони го! Изяж го! Животно, давай! Къде тръгна там, турбо? Малко помощ, аз не виждам нищо от тези палми. Това е много гадно. Хайде, хайде, хайде! Ела, ела! Добре, удари го! Яс, човек! Засяко го във въздуха! Идвам. Сгазих го! Хайде, бе! Ще го убиеш. Ами, не. Не успях да го убия, но съм върху колелото му. Имам чувството, че турбо наистина ще ми гръмне камиона, ако го удря още малко. Добре! Хайде, хайде, хайде! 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 Не, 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 не! Няма да гърмиш! Няма да гърмиш! Хайде! Хайде! Човек! Какво прави той? Ти от ли си? Ти от ли си? Не, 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 не! Абе, ти колко жи...
Колко живот имаш? Животно мръсно! Моя пада, не може да стане. А, добре, мъртъв е! А, монстъре, идвам! Идвам! Бързо, че камиона ми ще гръмне всеки момент. Как ще ти гръмна камион? От какво? Първо го преби и го запали. От как го е пребил, бе, с ръце? С крак. Какъв е този крак, бе? Камиона. И продължава, стига, бе! Изгасна, това няма да гръмне. Но не мога да мърдам вече. А, ах ти гадина малка! Добре, бе, как се удрям в нищото? Йес! Спечелихме! Човек, имам чувството, че носиш дрехи от... Какво правиш? Монстъре! Въй! Къде ми стреля? Мале, счупих оградата даже. Окей? Майко! Турбо, нали знаеш, че тук съм по-бърз? Ти докато набереш, ще е минал един век вече. Охо! Само, че надолу вече ще стане много опасно. Знаете ли какво? Те тръгнаха натам, аз пък ще се върна на пътя. Защо не? Веднъж не съм минал тук. Турбо се забива в мантинелата, това ми хареса. Така, нека направим този малък джампето, така. Крадеца си за на пътя. Айде. Аз пък си тръгвам, съжалявам, няма да ме хванеш. Това трябва да бъде най-лесната победа. Да. Доста добре ги тролнахме. Имаме страхотна преднина, особено монстъра. Турбо е някъде назад. Турбо да не е в дарадар. Не, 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 той се заклещи много кофти. А, добре. Еми, просто грабил. Крадец, здравей. Няма да ми пипнеш, нали знаеш? Идвам, идвам, спокойно, ето ме. Мога, че е късна, е монстра много далеч. Ето ме. Къде идвам, си? Спокойно. Не те виждаме. Хайде, монстре, можеш, спечели веднъж ти, бе. Всичко направих аз. Първия път нямаше значение, двамата стигнахме. Финалът ти просто беше точно пред мене. Хайде са. Знам, че съм по-добър. Ми пак се респаунах. Ери в друго. А, лъже! Лъже! Зад нас е! Не! Бягай, монстъре! Давай! Вярвам в теб! Турбо доста стабилно набира, но с тази скорост... замина си. Така, монстъре! Не знам как оцеля, но... Браво! Така... Искам пак аз да спечеля, за да ти докажа, че съм по-добър. Не! Стана ми лошо! Спечели, спечели! Няма да умра! Жив съм! Честита победа! Изи кери. Какво? Направи една победа и ще ми казва, че си ме изкерил. Ей, мале, мисля, че се справихме много добре. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!